Здравейте всички, аз съм Петко, а това е Петко. Аз съм Петко. До Петко. Аз съм Петко. Здравейте, аз съм Петко. Петко. Аз съм Петко. Да, аз съм Петко. Копали, това е Петко, разбираш? Очудващо. Аз съм Петко. Стига ли всички ли сме Петко, сега така ли? Же суи Петко. Аз съм Петко. О, бе ти кринджо, бре. Аз съм Петко. Аз съм Любо. Здравейте, аз съм Васи. Аз съм Васко, а вие сте с последния епизод на ДНК, дискусии за наука и култура. Този път си говорим за популяризиране на науката и на гости сме си самите ние, екипа на Рацио. Проектът се осъществява с подкрепата на столична програма Култура. За да не пропускате нищо, което правим, последвайте ни в социалните мрежи, а ако искате да ни подкрепите, можете да направите това на patreon.com/ratio.bg. Добре, хубаво. Ами, дайте да започнем, може би, с едно кратко представяне на всеки един и изобщо каузата за популярната наука, как изобщо се появила в живота ни. Любо, искаш ли да почнеш? Дори да не искаш. Не искам, но вече започваме, явно, дай да знам. Това им чуш, че вече го разправяме с вас и където са ни поканали на някакво такова ток-шоу, видео, нещо, БНР, etc. Мисля, винаги едно и също и винаги обяснявам, а там ходихме и правихме неща, ама се интересувахме от хикс и така нататък. Истината е, че нали, както всичко, което започваш да правиш, нали, като хоби, ти започваш да го правиш, от ти е интересно. Нали, интересно ти е от... Те да знам, пил на мен беше интересно покрай физика, покрай някакви книги, които съм чел и така нататък. Чичови Файнман. Физика ти е била интересна, защото мен да. Физика, примерно в училище ме убиваше, ама аз предполагам, че това е важало и за много от другите хора. Изобщо. То технически погледнато физиката продължава да те убива, нали? Да. Тя поне в това е консистентна. Смисъл, то е супер интересно, защото в крайна сметка физиката описва всичко около тебе. Мисля, той физическия свят е физически, нали? Шок. Тоест, да. Та, мен ми беше супер интересно просто да знам как работят неща и да мога да си дам някакво малко по-ниско обяснение за света около мене. Примерно стоиш и имаш тази чаша, която ти е тука, и искаш да мога да опишеш това нещо. И мисля, там мога да кажеш как работи това нещо. Мисля, тук се получава някакво триене, ма какво е това триене, как мога да го разпиша това нещо. Mm-hmm. И това се оказа всъщност някакво, поне за мен е безкрайно сложен въпрос, защото сухо триене там на два обекта е някакъв тежък ужас математически. Та, през това нещо аз как да започна да се интересувам, нали, повече покрай наука и неща, но това започнах да го правя в момента, в който вече я работех. И тези две неща просто не работеха фантастично заедно. Тоест, хем искам да науча повече неща, хем съответно искам да имам пари, нали, което е като цяло един много капиталистически подход към живота, но това е мое. И просто по едно време казах, окей, очевидно няма да стана физик по някое време, нали? А по-скоро ще мога да се занимавам с нещо, което нали, ми носи някакво сходно ниво на удоволствие. А това беше тези събития, които започнахме да правим с Рацио. Ага, опитвал ли си да станеш физик? Това било ли вариант за теб някакво? Ами да, съм учил физически някакво количество време. Много посредствено. Макар че беше едно от любимите ми неща, беше, защото бях кандидатствал примерно, бил съм вече там на 20 и нещо. И детикът си на 20 нещо, не си виждал математиката от някакво време. Нали? Виждал си към този момент вече някакви ексели, някакви неща и така нататък. Mm-hmm. И съответно отиваш на някакъв изпит и нали, аз съм окей с математика, обаче дават ми някакви въпроси и съм, о, фак, може би трябваше да се подготвя. Пил ми изкарах 4.50 или нещо от този порядък. И съм 4.50, може би там на второ, трето класиране нещо такова. Не бате, средният успех там, който беше за влизане, беше 15, което беше две тройки по физика и три пъти такова тройка от диплома. Тоест всеки, който е минал, който не е бил скъсан. Ма сега нещата са различни, доколкото. Най-вероятно да, но това беше все пак смятай при повече от 10-12 години. Да, беше точно когато започнахме Рацио всъщност. Две години преди това беше. Да. Две години преди това беше. Тогава науката е драскала дъното, нали? Ти си бил част от... Аз бях дъното. Аз драскал вече само нагоре. Науката отгоре. Кой лека полека се досе. Но... Сухо триене по средата. Сухо триене. Да, чува някъде. Любимо... Нещо, което ще опише живота ми наистина. Е, сухо триене. Точно това е. Да, не е смисъл... любимото нещо от цялото нещо, нали, отиваме там първа... първа лекция, където нали, сядаме нещо, има математически анализ и така нататък и стоим, сме, кажем, 40 човека нещо от този порядък.
Има там лектор, който пък е от ФМИ, който почва там да пише някакви неща по дъската и само стоят две момчета до мене. И те са по 18, нали? Аз вече съм в посока Чичо, нали? Към на 20 и нещо. И те само стоят и гледат дъската и са: абе, копър, що има букви на дъската? Какво става? И те са някакви филолози, нали? Те са, нали, такова, от някаква такава паралелка са дошли. И бяха изцяло в шах, че това им се случва. Нали? Започна болката от първия час. Болезнено. А, yes. Та що тръгна да популяризираш цялата тази? Еми, защото нямаш как да го направя да сработи. В смисъл, нямаш как да се занимавам с наука. Наука, съответно, the next best thing за мен беше, нали, чрез други неща да мога да... Нали, същото количество емоция, нали, мога да получа, съответно, от организиране на тия неща. Пък и другото е, че то обикновено всички сме чели или сме гледали някакви яки видеа на някакви хора, които говорят някакви яки неща и така нататък. Или пълно си чел там Ричард Долкин, събишния ген и така нататък и така нататък. И с такъв, аз като ги правя тия събития, аз ще си говоря с тия хора, което трудно може да направиш в други случки. Не, в смисъл, може да отидеш какво? В смисъл, няма случайно да се засечете в Starbucks с Ричард Долкинс, да. Макар че да. Той изглежда повече като a tea kind of guy. Смисъл, той е изцяло себично. Нали? Ти искаш да това да се случва на тебе и се оказа, че това е супер ефективно. Между другото, ние с вас и с някакво скандално количество супер интересни хора сме се запознали за тия 10 години. Което е някакъв... Смисъл, аз ако трябваше платя за това нещо, нека така да го кажем, не мога да си представя сумата, която чеш да ми позволи това нещо да се случи. Аз мога да дефинирам, защото сме плащали заеми, нали? Да, за да финансираме рацио, но това е по-нататък. Да. Добре, ти, Васи, всъщност, науката в твоя живот, как спо... защо наука от всички неща? В смисъл, толкова много каузи има, които можеш да популяризираш и от всички тях точно наука. Да, Васи, защо наука? Както много неща в този живот, любо ме излъга. Не, истината е, че аз също имам така... интерес към наука от доста преди да започнем да се занимаваме с рацио. Мене и двамата ми родители са с биологически профил. Аз даже планирах в гимназия да кандидатствам с биология и да съм в такава паралелка, но те ме разубедиха, за което ще съм им вечно благодарна. Защото пък намерих други неща, които са ми интересни, да, и с които се занимавам и в момента. За мен две неща около рацио всъщност бяха ключови. Едното беше това, че след като в гимназия, когато са ти преподавали биология на френски и са успели да изтръгнат абсолютно всяко желание да се занимаваш с наука, постепенно успях да се връщам към тези неща, които от малка са ми били интересни, защото има хора, които говорят за тях по интересен и любопитен начин. Аз съм много далеч от това някога да седна да кандидатствам в физическия факултет, но за сметка на това ще седна и ще поръчата да паднеш в черна дупка на Нил Деграс Тайсън. И ще ми е безумно интересно. И по този начин мисля, че живота ми се обогатява по същия начин, по който примерно хода на театър или правя някакви други интересни неща. Нали, за да върнем пак към срещата на наука и култура. Просто това е нещо, което за мен е много тъжно, че излиза от живота на много хора, защото просто са ги отказали в гимназията, както просто мене ме бяха практически отказали. Практически с повечето хора май даже така се случва. Повечето хора не се насочват непременно към някакъв научен профил или ако се насочат към него, другата наука просто изчезва там. Аз ще уча биология и прямо физика. Първи курс сигурно ще имам някакъв изпит и после я разкарвам. Да, и то е... Много е... Тъжно, че някакси това се нормализира по принцип. В смисъл, по този начин, по който аз примерно мога да кажа на хора, ами аз не съм добра в математика. И хора ще са, да, окей, нали, тя не е добра в математика. Ма на никой не може да кажеш, аз не съм добра по български език и правопис. Нали, това е някакъв белег за това доколко интелигентен човек си. Един истински интелигентен човек или многостранно развит, айде да го кажа, защото не мисля, че е свързано толкова с интелект. Така. Е хубаво да се интересуват различни неща в живота си. Ако ние можем да покажем с рацио на хора, че има смисъл да продължават да се интересуват от наука, това е една добра кауза, за която виждам смисъл да си давам времето. А другото нещо е, понеже бекграунда ми е в маркетинг и комуникации, ми беше интересно как това всъщност от тази гледна точка, от перспективата на комуникациите, как може да се комуникира такава специализирана тема на максимално много хора на човешки език, както ни казваме. Да, и ти вече за тия 10 години сигурно си натрупала доста опит в тази сфера и знаеш разни цаки,
как да представяш науката по-интересно, защото да не се лъжим, науката сама по себе си, разгледана в най-неромантичния вид, едва ли е интересна на някой. Едва ли някой се е зарибил, защото е видял едно уравнение, казал това уравнение, има много красиви числа, нали, в него и те ме омагиосха, ако има такива хора. Не знам какви са тия хора и колко са на брой, но едва ли са много. По-скоро има някаква легенда, нещо мистериозно, нещо интересно, това, което Любо каза. Нали, целият свят около мен е физик. Нали, как да разгледам местенето на тази чаша през призмата по някакъв начин на науката. Някоя така малко по-привлекателна история. Те, Петко, някоя така история, излъга ли те към науката? Защото с теб сме малко по в културния сектор профил, на Рацио, да. Ами, той на мен интересът ми е до някъде продиктуван и от това, че в крайна сметка съм се докоснал до много ефективни комуникатори на науката. В, не говоря тук за Рацио, ми още в по-разъгъдни. Това в последствие, след като Любо и мене ме излага, нали, тогава почнахме да се срещаме вече с реалните хора, но преди това така съм чел доста интересни неща, които, нали, от много интересни хора, които са способни точно да артикулират тия сложни идеи по начин, които да ти буквално ти взривят главата. Така че без конкретно да съм се интересувал от някаква научна дисциплина или да съм ворен от някаква интелектуална потребност да разбирам кой знае колко света около себе си, много преди да дойде това нещо, всъщност съм се наслаждавал на езика и на способността на тия хора да ти описват света по начин, който освен че носи себе си някаква обяснителна сила, е и красиво като искаш, ако искаш. Нали? Носи ти някакво удоволствие, чисто естетическо. И всъщност сега, дали, ако трябва да кажа защо пък ми е кеф да го правя това нещо, е именно това, че ми се ще и хората по някакъв начин да разберат или да усетят тая способност на науката, ти дава да удовлетворява няколко различни видове потребности, които всеки един от нас има. Защото имаш някакви, нали, духовни, интелектуални потребности, емоционални потребности, естетически потребности, всяко нещо, което е продукт на търсещия ти дух в крайна сметка. И науката реално единственото нещо, което, нали, по един или друг начин може да ги събере тия неща и да удовлетвори по някакъв начин всичките тия потребности едновременно. Те даже, нали, физическите ти потребности. Точно така, да. Може да удовлетвори. Тогава, когато се комуникира добре науката, тя може да ти даде всичко. В смисъл, можеш да бъдеш разплакан, вдъхновен, осветлен и да изпиташ цялата палитра от човешки емоции и интелектуални усещания, които са там изобщо. Нали, в този смисъл, ме ми се иска наистина хората да го имат, да се докоснат до това нещо, да го усетят. Защото е мощен инструмент, наистина. Не само да разбираш света около себе си, просто да живееш и по-щастливо в крайна сметка. А иначе, после като почнахме с Рацио, безспорно, защото Васи каза, че Любо е излагал, Любо и мене излага. Сложи край на щастливия ви живота. Година или две след първото събитие, някъде там. Да. Някаква годинка, примерно, в едно кафене се срещна. Ела, тук менко ще правим нещо много яко, комуникираме наука. Не, той набираше доброволци там, трябваше му хелп, нали, хора, които да правят някакви неща. Живо месо, да. Ти доста по-късно всъщност той ми предложи да водя въпросното нещо, без да имам къвто и да било опит, и все още нямам никакъв опит. Много е странно, защото просто 4 години. Просто 4 години водене, да. Не 4, според, доста повече вече според мен. 4-5 години имаш. Мисля, че са повече. Вече. Както и да е, въпросът е, че не виждам никакъв прогрес общо за цялата работа. Като си гледам старите неща и сега, не съм мръднал. Иначе си почнал от относително високо ниво, а? Да. Но иначе, да, нали, защо продължаваме да го правим? Това, което те казаха, също е много важно. Ако мога формулираш като някакъв вид социален капитал, това е фантастично, което Рацио ти дава. Наистина се докосваш до някакви хора, които са ми половиците на библиотеката или съм ги гледал само по телевизията. Истинска, сори за клишето, привилегия. Скандално е. Да, защото освен че го правим на събитие, ние съвсем неформално, 2-3 дни преди това може си прекарваме време с тия хора, ги разкарваш по места, да се напиваш с тях, да ги видиш по съвсем друг начин. Ти беше гледал и Долкинс на живо, нали? Помниш ли? Да. Една история, която бях ти пратил един скриншот съвсем случайно, гледам едно клипче от въпросния разговор, на който Петко е бил свидетел, и минава камерата през публиката и аз бия паузи, към, това много прилича на Петко, това Петко ли е? И му пращам скриншот, викам и да, аз съм ходех, нали, по линия на Рацио. Това беше на Richard Dawkins Foundation Awards, бяха поканили представител от Рацио, връчваха наградата на Рики Джервейс тогава за някакъв цялостен принос. Точно така. Така. Принос и да, имах огромното удоволствие, така да изкарам там близо седмица съм оттах в Лондон и бях и на това събитие съответно. И нищо не ми донесе, въпреки че отиде на мое място. А, да, и нищо.
нищо не изнесе. Да. Събитието беше тежък атеизъм, естествено. Нещо, което не знам дали изобщо има смисъл да си го говорим тук, нали? Но да, споменали сме го и на други предавания, че всъщност ние се стараем малко да избягаме тая тема. Мисълта ми е, че много от хората, на които се кефим и подражаваме, в една по-ранна младост наша, аз поне бях доста по-революционно разпален да вдигам някаква интелектуална революция тук и да се боря с интелектуалния плебс, който е заслепен от собствената си глупост. Нали, в последствие, както поозряхме малко вече, този тип комуникация малко стана, нали, Докинс и неща. Нещата трябва да случат по-елегантно. Да, да, да. В смисъл, намали дозата кринч. Намалихме дозата кринч, да. Васко, сега ти ли ще ми кажеш, че си бил излъган? От кой? От теб ли? Да. Не точно излъган, а точно това, което си говорихме, е това, което се случи. Така че не се чувствам излъган. Може би добре съм се самоизлъгал, че не съм излъган за цялото това нещо. Но истината е, че аз като малък, от всичките ми проспекти, какво да стана някога в бъдеще, учен беше едно от тях. То един вид се случва чрез философията, макар че не е тази наука, която обичайно до сега рацио преимуществено комуникираше. Но пък сметка на това, ето сега лека по лека бутаме и в по-хуманитарните науки да се появяват от време на време. Включително аз цялото ДНК смятам, че е перфектната среда, в която показваме как се пресичат двете. Та науката никога не е спирала да ми бъде интересна. Измъчвала ме много. Значи, аз съм си признал, даже може би в други епизоди, конкретно на ДНК, че съм ревал по физика и по химия. Ама наистина баща ми, освен всичко друго, е много добър математик, та съм ревал и по математика доста, защото математиката я разбирах, но като срещна нещо, което не мога да разбера, и ми става едно такова, сеща ли се, гадно е смисъл. Да, ти си мислиш, че си много добър, и той е такова отят. И му кам, обясни ми го. И той седи там, чертае нещо, прави. И аз виждам магията, която се случи, виждам как той стига до решение и си кам, о, това е страхотно, нали, това е... Красиво е да гледам как се ражда отговора на тази задача. След което той взима решението и казва, сега ти я реши за мен. И докато не я решиш, няма станеш от тук. И аз започвам някъде и... малко съм се отплеснал да гледам, нали, красотата на неговото решение. Изобщо не съм разбрал някаква част от това нещо. И съм ревал и над математика доста, но супер. С така на цената на доста усилия и желания от моя страна, в крайна сметка, дори с химията, тя ми беше истинския там враг някога в училище, успях се преборя и с нея, толкова, че даже ми стана интересна. И аз от време на време, колкото и културата да ми е една идея по-интересна, отколкото твърдата наука, през научната фантастика до голяма степен, започнах да закачам и да си чета. Тук има някаква физика, ще почита в интернет, тук съм попаднал някаква интересна статия за биологията на човека, ще чета в интернет и така нататък. И даже сега докторантурата, по която работя, тя е сферата на биоетиката, тя е на практика неразделима от човешкия организъм като биологична единица. Тоест, на мен ми се налага да се занимавам и с такава наука. Точно това е, нали, че всяка форма на вдъхновение, ако тръгнеш да се занимаваш с нещо, обикновено е следствие от това, че си докоснал до някакъв продукт на изкуството в най-общ смисъл. Нали, прочел си книга, видял си филм, чул си парче, видял си някой да изпълнява нещо. Точно. И то това е и цялата идея в крайна сметка. Чрез някаква форма на своеобразно изкуство, много ли претенциозно го наречем това, което се опитваме да прави в крайна сметка. В крайна сметка има и изкуство в цялото това нещо. Мисля, ти като погледнеш не само конкретно събитията, нали, а и цялото нещо като продукт, защото повечето неща, които се опитаме да правим, искаме да са холистични. Сега колко ни се получава, хората ще си кажат. Да. Нали? Но в смисъл, ти когато се опиташ да направиш някакво на някакво нива работещо нещо, нали, било то с някаква конкретна тема, някаква естетика, някаква, било то примерно за събитията, музик, мисъл, цялото нещо, да, всичко цялото е нещо да сработи, нали, то ти го правиш оптимизирайки именно за това нещо. Нали, то трябва да те хване по някакъв начин. Трябва да ти стане интересно. Тук малко ще избягам за секунда от темата, но наскоро си говорихме с някой от БНТ. За това, нали, мисля, добре, защо хората в момента не се интересуват от наука? Нали, имаше някакво проучване там на... Не помня какво. В дневни го четохме, напомня, че беше проучването, че пълно над 50 нещо процента от българите не се интересуват от научни новини. Там примерно близо 80%, цитирам на изуст, нали? Близо 80% не си говорят за тия теми вкъщи и примерно още по-безумно число, примерно 90%, нали, от хората пък не влизат никога задълбочено в някаква такава тема. И нали, то почнахме да си говорим с нея, добре, тия хора, мисля, защо не го правят? Мисля, те какви са? Тъпи ли са тия хора? Някаква така дивотия. Нали?
Еми не са най-вероятно тъпи. Смисъл, малко вероятно е, нали, 90% от хората. Нали, не, в... няма шанс. Да. Хората са бизи. Хората са заети. Е, това е едното. Едното е бизи, но другото е, че, нали, те трябва да имат някакъв ход в това нещо, нали, за да им стане интересно. Трябва да имат точно това, дали ще е някаква форма на изкуство или нещо там, мултисензорно нещо, нали, което да хване и да ги да каже, ела са тук, ти покажа какво се случва. Нали, нали, да ги завлече през нещо. Не, може да е нещо дребно това, което ги заинтересува, но след това другото нещо трябва да е това, което ги натиква в някаква специфика. И то, това е нещо, което се опитаме да правим с тия интердисциплинарни неща, като ДНК и така нататък. Ами те дори обичайните събития на рацио, другите информи, винаги тръгват през някоя тема, която е по-близо до човек. Може да бъде през музика, може да бъде през някакъв абсолютно злободневен проблем. Аз не съм попадал на някое събитие, което да е такова, ако си учен ела на това събитие, ако не, не се хаби, нали, тук няма място за теб или нещо подобно. И във всичките има някакъв перформанс, нали, така му викат вече, някакво изпълнение. Че, във всички не, ама се опитваме. То това е идеята. Не, и ми, да, не, да, вече да, има да. Стотици събития, човек. Мисля, надей, че със сигурно си имаме някакви ужасни събития, просто не смееме да си кажем кои са. Нали? Добре, не смеете да си кажете, не можете ли да кажете кои са? Има ли някакъв кринч, за който може да не е на някого друго нещо, което на вас ви се струва, че е така, поглеждайки назад в ретроспекция към историята на Рацио и виждате го и си казвате, какво сме направили тук? Смисъл, какво е това? Освен това, освен това, няма, това ще погледнеш в бъдещето към него по-нататък. Да. То, до голяма степен, сега ще кажа голяма дума, нали, но ако трябва да хиперболизирам, наистина всички неща, като ги погледнеш от разстоянието на... Те са все пак са 10 години, да, в които ми правим това нещо. Да. И то за мен е най-видимо в... първо в качество на продукцията. Нали? Защото първите събития сме ги записвали с една камера, която сигурно има по-малко пиксели от телефона ми в момента. От такъв птичи поглед от другия край на зала с 400 места. Нали? Да. Това е едното нещо. Второто нещо са неща, където все пак в момента имаме някакво специализирано участие на хора на изкуството, за да върна пак на там топката. Нали? Примерно, аз съм показвала на студентите ми по маркетинг, съм им показвала визии, които аз съм правила за събития на Рацио, които нямам желание да ги показваме в момента в записа, би могло да стане, нали, ако много се налага, но просто те изглеждат потресаващо, смисъл, изглеждат като нещо, което е отвратително, в смисъла на това, че по никакъв начин не възпалват въображение, не те карат да се чудиш какво ще се случи на това събитие, не ти привличат вниманието по някакъв начин. В момента, в който влезе един човек на изкуството, един дизайнер, който направи една визия, която след това хора с желание си я купуват на тениски, защото тя самата визия е много яка, тогава вече събитието придобива много различен вид и тази комуникация става много по-директна, защото ти успяваш да кажеш на човека, ето бе, това не е лекция в зала, която мирише на нафталин, където един човек ще чертае уравнения на дъска в продължение на 45 минути, докато хора заспиват на банки. Това е нещо, което, имайки такава визия и такова production quality след това, то вече се превръща в нещо, което не е научна лекция по начина, по който сме свикнали да ги възприемаме. То дори самите места, в които се състоят. Да. Да вкараме, защото, нали, хора е хубаво да пишат уравнения на дъски и това много често е интересно. Но това е различен сетинг. Да, но е съвсем различно нещо. Това е съвсем различно, защото обичайно, поне аз откакто следя последните колко 4 години горе-долу, какво случва с Рацио, местата... Поспрял другите 6, бе. Бил съм малък. Занимавал съм се с други неща. С младежки работи. Сега остарях, помадрях и се включих, нали, тук да се занимавам с Рацио. Но местата, на които обикновено се състои, са места, които са, да речем, клубове, някакви галерии, подобен тип, места на изкуството и на забавлението. Тоест, по някакъв начин, дори самото място привлича определена аудитория да дойде. Що, прави ли сте нещо в университет някога? Не, и то много съзнателно. Ние, точно с идеята да разчупим този стереотип. Нали, в момента, в който го вкараш в зал в университет, въпреки че има чудесни зали в университети, които на всичкото отгоре, особено в началото години на организацията, когато това ни беше още по-важно, отколкото в момента, щях да ни дадат безплатно. Това вече се превръща в различен тип събития от неща, които ние искахме да правим. Да, окей. Абсолютно
разбираемо. Работи за сега, според мен, формулата. Еми да, смисъл, ти като, нали, като имаш някакъв тип, такъв алтернативен тип физическа среда, която наистина ангажира сетивата, защото е, големите ни събития, които се случваха в тия големите конгресни зали. София Event Center. В СЕК, там където и техниката ти го позволява. И най-вече, нали, че с времето се натрупа един доста сериозен екип от хора, добри дизайнери, имаме си технически хора, нали, хора, които активно се занимават с това, нали, се случва имаме целият, си Кереков. Имаме си Кереков, нали, да се случва целият този холистичен продукт. Нали, това позволява на Ерацио да изглежда по начина, по който изглежда, но най-трудният елемент, всъщност, като си говорим точно за хората и за уменията, е всъщност вече лектора, като се качи на сцената, какво се случва, защото в крайна сметка това е най-важният момент. Нали. Ти независимо какво направиш като там като мизансцен, като сцена, като осветление и всичко останало, ако лектора ти не става, имаме сериозен проблем, в крайна сметка. И затова, нали, до някъде, сега вие ще кажете нещо, в началото фокусът е бил върху чужбина. Сега очевидно, защо, нали, първо хората, които идват от там, малко по дефолт са по-интересни, защото са ни непознати. Сега идва чужденец от някъде, не говори да, за някакви неща на английски. Е любопитно е, да. От друга страна, обаче, там има и малко по-различна школовка. Не, сега това в общия случай. Не всички са перфектни, но струва ми се, че там малко и по-традиционно в университетите се обръща внимание на това как въпросните учени, правейки наука, да комуникират и тая наука с широката публика. Дали го има като формално обучение или като което се случва просто непосредствено заради методиката, по която се учат тия хора, те действително по-често са доста по-добри комуникатори от някои български лектори, от повечето български лектори. Сега това оказвам с ясното обстоятелство, че, нали, с ясното така съзнание, че има страхотни, фантастични, харизматични, прекрасно говорещи български лектори, с които сме имали удоволствието да работим. Но едновременно с това с годините стана ясно, че трябва да се разработи един такъв процес, в който ние, докато планираме някакво събитие, всъщност трябва и да работим с въпросния лектор, този лектор да бъде обучен, тая презентация как да изглежда, по какъв начин да изглежда, как да артикулира някои неща, какво му е поведението на сцената, нали, включително и такива привидно тривиални неща, за да може да се получи накрая един продукт. И... което в крайна сметка, нали, за да може да се акумулира все пак този... нали, това познание, нали, което съществува повече на Запад, защото, нали, изнасяне на лекции, нали, участваме в някакви такива малко по-социални, културни предавания и т.н. Е по-малко застъпено при нас. Реално хората просто трябва да имат повече места, където го правят. Защото, да. Как, мисъл, ти просто никъде не си го правил, нали, канята за първи път ми някак да си много добър, нали, то ще стане с някаква школовка и прочее. И съответно, то е хубаво, че, нали, се... получават повече и повече места, където това да може да случва. Да. Не само при нас в интерес, наистина. Има серия вече места, където хора може да говорят за наука малко по-непринудено. Особено пък преди пандемията, не преди да удари с голямата права лопата. Нали? По едно време ние даже правихме календари с такива месечни календари с различни събития на една броя локации, които много се надявам сега като отпусне отново до година да е нещо, което ще се повъзроди. Прераждане трябва да има. Но и тук и друго нещо само допълна, че, нали, в момента, в който все пак сравняваме, то малко като да сравняваш, нали, кое ти е любимото дете, нали, малко е смотано, макар че е сигурно вярно. Няма да кажа, рано още да се каже. Исках просто да те хвана на камера за това. Нали, навън е нормално просто да имаме достъп до повече лектори, които имат повече опит, защото просто навън има повече лектори. В смисъл, някакви закона за големите числа, защото просто има много народ там и изборът ти е много по-лесен. То работи и наобратно. В крайна сметка, един кофти лектор, ние няма как да чуем за него тук. Ние ще чуем за тия, дето са ни излязли на YouTube или някой ни ги е препоръчал и сме ги видяли. В интерес на истината, да, първите години и на големите форуми фокуса ни е бил много често на чуждестранни лектори. Първо, защото все пак тия събития по някакъв начин те, за да оправдая цялото усилие по организацията, има смисъл да докараме някой от чужбина. А и второ, защото тогава пак сме нямали ресурс за да правим това, което Петко описа преди малко. Ние тогава, бидейки, ние имаме някакви снимки от първите събития, където е целият доброволчески екип на Рацио, който е 6 човека. И тогава... Сега положението е доста... И то за голямо събитие. Да. И то за голямо събитие. И тогава няма как да си позволиш ти да отделиш от единствения си живот това количество време, свързано с намиране на лектор, минаване през този процес, да му покажем как трябва да се случат нещата, а пък и ние не сме ги знаели тия неща, нали? Което пък е третия елемент там. Тоест, тогава беше по-скоро бинарно,
този човек има ли интерес на тема? Да, не. Той може да говори пред обща публика? Да, не. В момента можем да си позволим да отделим време за човек, който знаем, че има какво да каже за нещата, да минем през този коучинг процес и да му покажем всъщност тази комуникация как трябва да изглежда. Нали, защото то в крайна сметка никой не се събужда сутрин и не си казва аз сега искам да ходя и да говоря пред хора и никой да не разбира какво казвам. То е въпрос на опит и на генериране на някакво умение. Макар че това е било доста як перформанс арт. Събуждам се утре и съм искам никой да не ме разбира. Сигурен си, че големият въпрос не е Любо Юдоровски. Пато това е някаква много яка добавена стойност, за която аз често казвам, не съм се замислял, че давайки платформа. Сега ние не повтаряме много лектори. Случва се, нали, правиме, правиме нали, от време на време така, с други лектори на различни, с едни същи лектори на различни теми. Но не се бях замислял и за този бенефит, че това си е една школовка за същите тия хора, които. Идвайки и може опитвайки да това нещо, става може малко да бъде, по-различ. Но то по-скоро е едно от нещата, което ще е с натрупване. Сега тук да не излизаме с презумпцията, че сме някакво училище за лектори. Нали? Не, не, в никакъв случай. Нали, да, то по-скоро нали, е едно от нещата, които може пък лекторите да ги заинтересува да правят повече от това нещо. Нали? Както нали, тяхното съдържание може да заинтересува нали, хора да се интересуват от темата им, по същия начин може да добият някакъв вкус за това нещо. То дори не само да ги заинтересува, ами те, наблюдавайки, че има други, които участват в такива български форуми, говорят по този начин, аудиторията всъщност им обръща внимание и се получават такива събития, дори да не са участвали в Рацио, може би придобиват някаква увереност, че това може да се случи, т.е. такъв коучинг и задочен до някъде се получава. Демек, сега има повече участие на български лектори, които представят информация, отколкото в началото, така ли? Е, със сигурност, но той е за той по други обективни причини. Да, да, и функция на това, че имаме много повече събития. Ние 2012 година сме имали едно събитие, 2019 година, преди там пандемията, преди правата, лопата и така нататък, сме имали 40 и нещо. 40 и нещо. Това е почти всяка седмица по едно събитие. Да. Добре, а освен тия събития на живо, всъщност, какво друго прави Рацио? Аз знам, ама питам, защото има шанс хора, които слушат това. Благодаря за този въпрос. Да, тук сме събрали се тупаме по гърба. Правим фантастични неща. Много са хубави. Много са хубави. Обаче, освен живите събития, защото се фокусирахме много около живите събития. Според мен Рацио пък последните години, включително покрай пандемията, се разрасна и в някакви други посоки, за които си заслужава да говорим. Не само, защото ние участваме в тях. Подкаста, например. Това е едно от направленията, които не знам, Васи, ти ще кажеш от маркетинг гледна точка подкаста как върви, но на мен струва, че... Гледаш, тримата, които правят подкаста. Слушаме, нали, не се чувствай в притисната въгъла. И така, тук скачам. Тук точно има една дупка, където мога да се скрия, нали? Няма да го правя. А, не, това е... То е интересно как еволюира цялото нещо и чисто от комуникационна гледна точка, нали? От моя гледна точка, защото форматите, които ползваме, те се променят във времето. Не? Почнахме с едни големи форуми. След това казахме, абе, това е супер, ама това няма... Посмъртно не можем да го правим по-често от два пъти годишно. Просто няма как да ни се случи. Почнахме да правим малките събития. И това фокусиране на дигитално съдържание и на дигитални канали, от една страна е факта, че тя аудиторията ти озря за такова съдържание и подкасти в един момент някак си станаха много популярни и в България. И от друга страна пък е едно продължение на този фокус, как можем да стигаме до по-голяма аудитория, защото нали, стигнахме и до това с 40 събития, ма то ние в крайна сметка привличаме едни и същи хора. Нали. Естествено, на различни събития ще дойдат различни хора, ама в крайна сметка 30% от тия хора идват на примерно 10 от тия 40 събития. И това е част от общността, нали? Толкова Рацио се завърта и такова нещо. И в момента, в който стигнем обаче до нещо, което не изисква ти да се намираш в София физически и да можеш да излезеш вечерта във вторник да потребяваш това съдържание, вече отиваме до много по-голяма аудитория. Нали? В момента имаме си някакви контингенти от хора, които ни слушат от всякакви части на страната, включително и от българи, които живеят в чужбина и са стигнали до нашето съдържание, което за мен е доста учудващо, защото те пък там имат достъп и до много повече Sans Communication като цяло и на събития, и на онлайн съдържание, предполагам, нали, за да стигнат до нещо, което е на български. Да, смисъл, защо биха слушали този Dumpster Fire, не примерно нещо човешко, смисъл, какво става. Но за подкастите на мен това, което ми е любимото е, че
покрай всичко останало имаш натиска да го, да го сведеш в нещо много кратко, така че държи внимание. Мисля, от всички, които са гледали някакво предаване в телевизия, са наясно, че там трябва да е... Трябва да случат нещата веднага. Те толкова време ти дадат, те ти дадат 15 минути за една огромна тема. Да, и си вкарай такова, нали, добе, кажи ми по какъв начин ще решим глобалното затопляне, имаш 2 минути с такъв. Да. Такъв факт. Докато при подкаст е точно... Даже и за нашите събития до някаква степен е по този начин. Замислете се, смисъл, ние също гледаме да оптимизираме в рамките на събитията неща, така че първо презентацията да е максимум някъде 40 минути, по-често са и около 30 минути, след това дискусия, пък с някакви въпроси, които да може да държи някаква динамика, пък, нали, да е наредено така, че да има постоянно някаква бърза интеракция динамика. Има някаква, точно да. Но подкастът работи по-различно. Светно, подкаст ти също може да го оптимизираш, да е някакво супер късо нещо, да е някакви 10-15 минути, като да е, нали, някаква стрелбица, нали, хората да внимават супер интензивно. Това, което правим ние, и това, което на много места също работи добре, е да имаш един дълъг формат, който да позволява някакъв разговор. И съответно, особено ако си с някой, който може да влезе по-надълбоко в темата, нали, ти може да си позволиш просто да, да има една доза логорея покрай нещо, обаче лека по лека да влезете в някаква дълбочина, която иначе няма шанс да стигнете до нея в някакви други обстоятелства. Примерно това е мене, тъй като, нали, основно се занимавам там покрай Vox Nih или с Стоян, нали, с Ставро, мен това при ми е безкрайно интересно. Мисля, типа теми, които говорим, които са свързани с етиката, правото, нали, някаква част наука и прочее, които обсъждаме заедно с него там, покрай цялото там философия и прочее, те са необозрими, ако трябва да направим епизод по 15 минути. Но то ние за 15 минути, само докато кажем какъв е проблема, то тази си ходим. Нали. А реално такъв тип разговори са необходими много повече в обществената сфера, защото това няма нещо да го видиш в, по телевизора. И, няма да го видиш, и в радиото няма такова нещо. Точно. Също. Тоест, дългия формат според мен има много сериозна интелектуална стойност и според мен това е нещо, което, нали, през повече такива подкасти ще става малко по-често срещно. И това е нещо, което може да подхранва някакъв интелектуален разговор на цяло и някакъв интерес към тия по-тегави теми. Да, да, и най-вече да възпитава подобен, така по-спокоен начин за консумиране на медийно съдържание. Нали? Защото всичкото е това, дето снап, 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 снап. В момента, нали, ние не можем да си задържиме вниманието за 5 минути върху нищо. И аз чак почвайки да слушам вече подкасти, започнах и да придобивам това умение просто, нали, да си успокоиш ума и сетивата и да седиш на едно място и действително да слушаш някакъв разговор от 2 часа. Но това си остава предизвикателство в крайна сметка, защото ти докато култивираш една аудитория, която е способна да прави това, правейки това, пък губиш всички останали, които в момента сеща се TikTok, всичко трябва да е кратко, бързо, тук е и гледайте какво става, нали, цака-цака. И ние сега, минавайки по някакъв начин в онлайн съдържанието, защото тук вече от подкастите пък минавам на рацио онлайн, нещата, които почнахме да правим след пандемията, волю-неволю, принудихме се да ставаме ютубъри и ние. Много мрез да е ютубър, между другото. Много мрез да е ютубър. Ако не е станало ясно. Тук времето ми не знам дали се появи, ама... Ако харесва нашето съдържание, кликнете subscribe. Да, в смисъл цялата тая игра на мене ми е сложна, защото предпочитам, освен очевидно, че предпочитам да е наживо, предпочитам и да е малко по-лежерно. Нали, това, че постоянно трябва да, нали, да провокираш по някакъв начин сетивата на хората, за да им задържиш вниманието, е тежко. И аз предполагам, Петко ЕСМР. Не знам какво ще предложим. Ама много е странно, защото имаме хора, които примерно не ходят на нашите събития, нали, защото съм се срещал с такива, които са ми го обясняли това нещо и аз не мога повярвам. Нали? Но те казват, ние сме конкретно фенове на Рацио онлайн, което е нещо, нали, което на мен ми е лично много странно, защото е много различен тип изживяване като цяло. И аз си представям, че аз нещо такова примерно не мога да гледам, поради простия факт, че не мога да седна пред компютъра си и да гледам час и половина онлайн предаване. Това не е нещо, което аз съм свикнал или мога да правя. То си има различна аудитория за тия неща. То в крайна сметка, нали, ние не сме го измислили първи. Колкото повече формати имаш, нали, включително и като говорим за Рацио онлайн, то не е една хомогенна, нали, да, база. Ние имаме онлайн дългоформатно съдържание, нали, което са ти стримовете с лектори. Имаме онлайн кратко съдържание, което са ти сегментите. Имаме вече едно по-сериозно портфолио. Да. Така че там е нормално да се култивира различна аудитория. По същия начин, по който аз започвам да срещам все по-редовно хора, които ми казват, вие правите един много як подкаст, нали? И няма коментар за събитие и за такива неща. Ами не е странно, защото мен в факултета по журналистика на Софийския университет са ме учили, че аудиосъдържанието всъщност е най-директният формат, който ти успяваш да възприемеш най-пълно, защото първо директно ти влиза
през мозък, в мозъка. По-инвазивен е, така ли? Директно ти влиза през мозъка. Да. Василена Вълчанова, рацио. Не, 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 това е ФЖМК. Да. Много по-директно я възприемаш тази информация и много по-дълго време успяваш да помниш части от нея, защото аудиото, което потребяваме като формат, всъщност много по-пълно се възприема. Сега не мога да го обоснова в повече детайл, нали? Но това е нещо, което съм чувала включително и други хора, които правят подкасти on top of други неща, които правят, да казват, че всъщност в един момент хора са започнали да казват, а, вие правите много як подкаст, без каквото и да било. Ама те хората и онлайн съдържанието ни, видео съдържанието, което ние правим, според мен голяма част го потребяват по същия начин. В смисъл, срещу хора, които са ми казвали, че докато върви лайв стрима, те всъщност не го гледат лайв стрима. То си върви там на фон и те си шетат, нещо си правят и си слушат, както си правят подкаст. Да, това е какво да ме гледат мене наистина. Въпросът е, че там вече, нали, полагаш някакви усилия да продуцираш някакво видео съдържание, което да е интересно. Сигурно то си хваща някаква част от хората, които все пак имат темперамента да си седят на задника да го гледат това. Но в повечето случаи, повечето хора, не знам, ти ще кажеш вече, те през телефоните си ги гледат голяма част от хората, вероятно. Има ли такава статистика? Мисля, че сме си оговорили това, че на мобилни устройства всъщност вероятно ни гледат повече хора, отколкото някой да седи и да си го пуска това на десктопа. То зависи кой формат хване, зависи мястото. Сега не съм се подготвила с статистика за днеска. Опа, бездомашно. Да. Излез. Цял живот така. Тук според мен нещо е, че първо ти, ако седиш, го гледаш фокусирано, най-вероятно имаш нещо друго, което правиш така или иначе. Нали, аз по този начин, примерно, гледам видеосъдържание. В момента, в който на единия ми екран гледам видеото, на другия екран правя нещо, което изисква по-малък когнитивен фокус. Нали, за, да, но това го нямаш при живите евенти. Това ми е мисълта. Че при живите евенти... Да, и там аудиторията, която може да хванеш, е много малка, нали? Ти как иначе ще хванеш по 500 човека всяка седмица, които да дойдат така, на място. Да. Да, много от хората са фенове на Рацио онлайн, просто защото казанлък не им се идва всяка седмица, както разбрахме, нали? За жив евент на Рацио. Макар че на последния ни голям евент дойдоха най-малко хора от Пловдив, от Бургас се бяха вдигнали някакви хора. От казанлък как беше? От казанлък не го видях някакво от казанлък. Идеята е, че за много от тях е удобно. Това е много. Също. Иначе тия слово формати, ето сега това, което правим с ДНК. В момента някои хора ще ни гледат най-вероятно в YouTube или ще си пуснат YouTube и ще ни слушат само. След това ще ни слушат и в подкаст. Същото нещо, което сме си говорили тук, защото знаем, че имаме все пак някакво разминаване в тия две аудитории. И е готино. Аз даже, честно казано, от тия, които са по-научните, следя, да речем, на Кереков «Науката не спи». Това е интересно, защото е някакъв кратък сегмент, който мога да вмъкна между всичките останали големи задачи. Толкова на подкаст, чак да си го пусне. Е готине. Ама аз съжалявам, че той не успя да бъде днес с нас, за да разкаже пък и от неговата перспектива на съвсем учен, нали, участието му в Рацио, но ще му дадем тази възможност малко по-нататък да направи. Тук си задавам въпрос, ние с теб, Любо, много сме се смеяли по тази тема, дето веднъж си спомням, дето си говорихме, че ние собственото съдържание изобщо не го консумираме, нали, често път. Това си викаме, нали, за тия всичките тия години, ако бяхме всъщност, нали, слушали толкова внимателно, бяхме внимали това, което се случва. А не търчиш там и, нали, какво следва сега, какво, нали, така се случва. То си е много висше образование. Не работи нещо музиката, нали? В началото разправя, нали, това беше моят начин аз хем да се докосвам до наука, хем да работя такова. Той не се докосвам много до наука в момента, защото ти седиш и докато върви събитието, ти не гледаш там, не слушаш в общия служба и правиш нещо друго, нали? Гледаш там да управляваш евент. Той се е докоснал, като усещ се във фундацията, Imperial Aura. Да. Почти се е докоснал. Викай ми, брадър, дей. Въпросът е, че той Никола тук много ми се ядосва понякога, защото вече не знам от колко време правим подкаст и събития. И такива неща. И аз всеки път, Никола, добре, обясни ми това. И той такъв е, Петко, колко пъти бе, човек? Имахме цяло събитие за това. Разбираш, цяло събитие имахме за това, ти още го разбираш, това е проблем, нали? А той даже, между другото, това е нещо, което, нали, като част от подготовката на събитията, не знам колко е интересно да обяснявам между такива организационни неща, обаче това конкретно е много яко. Е някакъв анекдот, ако е, давай. Да, нали, ние си правиме съответно подготовка с лектора, пък си правиме, нали, една поредност на събитията, нали, някаква тайминга, как ни върви събитието и така нататък. И допълнително имаме някакви въпроси, които трябва да се обсъждат и някакви теми. И съответно Никола, защото е, нали, абсолютен аутист, нали, той фаща... Това е комплимент, нали, само да... Той примерно фаща и разписва, нали, някакви примерно две страници
текст, плътен текст с теми, с неща и тъна, които са супер интересни. Пълно с отговори на неща, с някакви команшечни и така нататък. И ти си такъв, той очевидно това на него му отнема, нали, скандално количество време, нали? И за всяко едно събитие той го е подготвил и пита, нали, пълно така много учтиво, нали, момчета, вие четохте ли документа, нали? Ние сме добре, естествено, това сме учели. Да френджи нали? Диспачът. А в общия случай, редките случаи, в които Любо води, той директно гледа листа и така, нали, да. Кажи ми сега и какво си. Тотално, нищо по сценарий, врач. Труда на Никола отива по дяволите. Това се слушане, аз си спомням, като записвам един от първите епизоди на Интералия преди повече от една година вече стана, откакто го пуснахме и този канал на подкаст и си говорихме за изкуствен интелект и изкуство. Спомняш, това беше преди 100 години и ние с теб нещо си философствахме. Втория ни епизод, точно така. Ето, кой знае поне поредността на епизодите ни. Ще ги качва в сайта, не че в момента, в който го спряхме, и каза, добре, пичове, смисъл, толкова път сме правили евенти за AI, толкова ли не разбрахте как работи това нещо и говорите някакви абсолютни тъпоти. Не, не, факт, ако слушахме внимателно, трябваше да знаем доста повече, отколкото също знаем. Ма то как да стане, ми кажи, когато... Как да стане, наистина. Ами не, то Любо има един много интересен маниер, в който, нали, дали събитието е вечер или е целодневно и той постоянно. В момента, в който дойде, аз там съм зае, че си водя някакви неща, си дъвча някакви неща в главата, всички търчат наляло надясно и Любо се появява с питиетата. Нали? И почва, цак, вземи това уиски, нали, вземи е това. 10 сутринта преди началото на голямото рацио, за кураж, Петко за кураж, нали, по обяд е вече куражлив. Да се с някакви алкохолици. Не сме алкохолици, но трябва ти кажа, че няма да е пресилено да кажа, че на една трета от евентите, аз вече към дискусията, когато Любо е там най-вече. Да. Вече като идва дискусията и аз съм вече тежко щета, нали? Аз отивам с... нали, тук и... Това е момент, в който прекъсваме епизода и се обръщаме към психотерапевта, който стои зад камера. Да, то си трябва психотерапевт. Аз няма да коментирам на последното събитие. В смисъл, аре тук да не си казваме кирливите ризи, предполагам за хората да ще е любопитно да го разберат, макар че считам, че вероятно ми е пролечало, много сериозно ми е пролечало. Но... Ако са стигнали до тук, ще научат нещо много скандално. Буквално на последния ни жив евент, аз бях пиян накрая по време на дискусията. И знаеш кое беше най-тъжното всъщност от цялата работа? Че... И то, нали, не стана нарочно. То някакси, нали, не съм беше седял, подготвен, между другото, за тази дискусия беше подготвен. Да. Бях много сериозно подготвен и в един момент аз сядам пред този човек, аз тук не виждам, всичко ми е мъгла и най-конфузният момент беше, когато сблъскват ни се погледите, нали, с този човек и той в тази секунда той прекрасно разбира, че аз не съм много в час за тази дискусия. И ние прекарахме 40 минути, в които той ми обяснява някакви неща и мен погледа ми прави и така. Нали, се опит... Беше, да. Та, виж, и това ако го пуснем на подкаст, никой няма да забележи, няма да чуе как шари погледа ти, така че всичко е наред, но... Това не знам, то го отвори като те. Въпросът е, че да, и това се случва също. Аз много ще се зарадам да не го отваряме това. Добре, да се върнем тук във важната действителност. Всъщност стигаме лека по лека към класическото изкуство. Лека по лека се превръщаме в чичовци. Това ли класическото изкуство? В чичовци се превръщаме. Боже господи, трябва сме битници да станем. Разбрахме коя е най-ниската точка на Петко последно време. За 10 години рацио, коя ви е на вас пък била така най-високата? Някакъв, може да не е бил най-най. Смисъл това да си правим топове, но най-якото нещо, което сте го почувствали. Тоест, чакай само да повторя въпроса. Разбираме каква е най-ниската точка на Петко. Нека да видим вашата най-висока. Нека да видим най-високи точки. Точно, супер, вас се заповядам. Нали се разбрахме, че няма да задълбаваме в лошите страни. Естествено, така, така. Но... Особено пък самички, без да стисне ние питаме. Нека да не е най-високата. Нещо, което супер много ви е изкефило и... Ами, аз тук може би първо ще отговоря по-общо, после междувременно може би ще се сета за нещо конкретно, което да ти кажа. Аз имам един момент, особено покрай големите събития, защото те са свързани с доста повече логистика и викане по телефона също така. Обикновено от страна на Любо. Трябва ги от негова страна или към него? Не, само да сме ясни. От страна на всеки към всеки, защото то като си два дни преди събития, нали, това е нещо, което е, в смисъл, той е част от целия пейзаж. Още известно като напрежонки. Напрежонки, да, точно така. И аз имам един такъв годишен цикъл на настроение около рацио, където винаги в този момент започвам да си мисля как аз ще напускам. И няма да се занимавам с това нещо. Много често даже с Любо си го говорим това и той каза, добре, разбирам. Нали? И в момента, в който буквално то даже може би даже не е свършило събитието или евентуално е свършило събитието
и започват да минават някакви хора, които са със такива усмивки наоколо около тебе и да ти казват, това беше супер яко и тази тема и она тема, а пък това тук, където го правихте в почивките, беше супер. И такъв, ай, може би ще изчакам още малко. Още една година. Още една година, да. И това го казвам по-скоро, за да го държа любов в напрежение, нали, че в някакъв момент ще напусна, но истината е, че надали. Поне не на този етап. И този момент, в който виждаш, че нали, това, в което си хвърлил някакво количество от единствения живот, всъщност има някаква видима материална позитивна промяна върху настроение на хора, върху желанието им да научат повече подадена тема. Това е най-големия наркотик от цялото организиране на събития и конкретно неща, свързани с наука. Защото това може да го имаш до голяма степен за неща, които имат някакво интелектуално зрънце в тях. По-малко го имаш около други типове събития, не? Защото аз си с ивент менеджмент под различни форми съм се занимавал. Иначе, ако трябва да говорим за нещо конкретно, мисля, че by far любимото ми нещо, което сме правили е един павилион, който симулираше гравитацията на Марс и хора качваха стълби и слизаха по стълби с марсианското си с марсианското си тегло и марсианската гравитация, wow. Което съзнавам, че ми е любимото нещо, просто защото не съм участвала активно в строенето на въпросния павилион. Ние строяхме с винтоверти, да. Само като консуматор. Часове. Да, основно като консуматор. Има едно таймлапс видео на въпросното строене, върху което се вижда в един момент в него как в един момент в единия ъгъл се появяват две човечета, които сядат в ъгъла с лаптопи. Това сме аз и Снежи, с която подготвяхме някакви пресъобщения и сценарии и така нататък. И тези две човечета не стават през цялото време на този таймлапс до един момент, в който просто изглежда. Като 15 мъжове между време с отверките и с такова. Точно такива сме, не. Точно такива мъжове. Мъжове, те въпросните дъчани, като дойдоха, ние се почувствахме като някакви номи космати там. Помислите ли си ви да си извадите по едно лаптоп, че да, и да се отстрани? Такова въпросните спейс архитекти. Това събитие наистина е топ. И не само заради павилион, имаше също и много яки теми там. Но да, то между другото, буквално на този въпрос, като си говорихме с Бенете там преди няколко дни, и на мен това ми е абсолютно любимо. Но аз имам и също и те просто като теми, които сме правили на събитието ни до момента, просто са скандални. Ай сега няма да се повтарям със същите неща. Има едно от любимите ми неща е на Питър Уотс. Една дискусия, която направихме, където беше, в смисъл, цялата тематика на нещо беше So many doomsdays, so little time. Аха. И беше с двама философи, Питър Уотс и вече не помня там... Гилирон, архитект. Гилирон беше там, да. И още един пичага, който пък беше покрай sci-fi. Сами изкочи името от главата. И съответно цялата комбинация от нали... някаква доза спекулативна наука, някаква доза, нали, наратив, който и Лот се опита да завърти, защото той е, нали, много, много тегъв дарк депресарио гай. Но умее, нали, съответно да грабне с някаква история покрай нещо, за което говори. И примерно на мен е това, както и лекцията, която беше правил пък на едно наше предишно събитие, са ми абсолютно любими. И за мен, що го споменавам това като пример, това е един от перфектните примери според мен за връзката между, нали, хуманитарните науки, нали, баш науката, нали, която ти е нашето основно нещо, с което сме започнали, и съответно силата на наратива, нали, силата на също качествения разговор. Нали, защото тук имаш хора, които са от съвсем различни сфери, нямат нищо общо един с друг, обаче сядат и съответно намират някакви преходи един към друг, посредством някакви интересни истории и някакъв общ проблем, с който може да се бори. Скандално е. В смисъл, аз от тази дискусия останах по-депресиран, между другото, отколкото преди не. То обикновено резултатът е такъв. Моя хай поинт е една дискусия, от която останах по-депресиран, отколкото преди това. Това, между другото, защото ти го спомена от една страна наратив, като нещо, което се случва, нали, то в маркетинга също е в момента адски актуално там с сторителинг и как всички брандове трябва да разказват истории. И философията влезе това насякъде, сторителинга е насякъде. И другото нещо е, то си е много простичко това
Абе, да успееш тоя ентусиазъм по дадена тема да, да го предадеш това нещо на публика. За мен това са най-яките теми и, и говоряки за такива хайпойнтове, се сещам за една тема, която е, може би, звучи ужасно тривиално отстрани, обаче е, може би, една от най-яките лекции, които сме правили, която беше на Ерика Макалистър за мухите. Топ. Да. Тя сказва тайния живот на мухите. Има я в YouTube канала ни, така че някой, ако иска да я гледа, да си я пусне. Okay. Задължително я гледайте, много е яка. Защото като я чуеш темата и си такъв, е, мухи. Нали? Всички сме ги виждали. Следваща лекция. Да, ще дойде следваща лекция. На всичкото отгоре бяхме сложили първа лекция за деня. И имаше много хора, които бяха решили да дойдат после, които чинно абсолютно всичките подстрои се изредиха да питат, че има ли запис. Защото просто ти виждаш едни хора, които са седяли 40 минути в зала и някой им е говорил за мухи. И излизат от тази стая с напълно променен светоглед. И всички до един казват, аз никога не съм си представя, че мухи може да са ми толкова интересни. И то идва от това, че от една страна тя е много добър комуникатор, от друга страна обаче тя има такъв детски ентусиазъм за тази тема, че ти няма как да не се заразиш от това нещо. И това е... От мухите. Това също. Затова ключов винаги е човека. То тривиална тема няма. Ти от най-дребното и привидно тъпо нещо можеш да екстраполираш и да изведеш много готина информация. Ма като става просто такива теми, ние с Никола обикновено, понеже нали, малко по-близко работиме заедно, като си обсъждаме някакви теми, говориме си за това какво да правим след това. И Никола има тая характерна черта, че някакси, не знам, ние правиме примерно там за черните дупки, произхода на Вселената, времето и всичко останало. И следващата тема е Петко, тук да направим тема за тая гасеница, която живее и къде си. И еди, какво си? Аз казвам, Никола, стига бе, човек, какви са тия теми? Ама той е много ентусиазиран. Да, нали? Много хубаво, че наистина колектива ни е нали, търговец, маркетинг, аз не знам точно какво съм, ти си нали, безработен си, Петко. Аз съм безработен. Никола съответно е учен. Нали, и наистина, това е действително необходимо, защото примерно на Никола са му интересни неща, които са супер странни. Ние никога няма да се сетим за тях. Просто ние никога няма да се сетим за тях. Изключително и в подкаста, нали, да. Той ми ги прави интересни, нали, но той примерно казва ми нещо, тук сега ще ти кажа за ей това перуанско прасе в еди кво си, което спи по еди къв си начин. И той Никола има този маниер на говорене и казва, и това беше за мен супер интересно. И аз седя и викам, верно ли ти беше супер интересно? Нали, и той последствие нали, тръгва да разкарва, да разказва и да разгръща историята около просто прасе и начина по който спи. И ти осветлява по някакъв начин ума за нещо. Нали, за нещо, което се случва в природа. И то наистина е супер интересно. Но нали, първоначално, като каза това хоботче, човек на еди кое си насел, претома, моля ти се, нали, си тия работа, дай ми нещо по-различно. Да, така ли, нали, важно е, в този смисъл хубаво, че се допълваме по някакъв начин, защото иначе, ако трябваше ние аз да избирам някакви теми, щеха да са нали, нещо социално, дай тук секс, насилие, човешка природа и нали, такъв тип неща. Ти щеше да си дай тук само космос, физика, сухотриене и така. Сухотриене. Е, пак има насилие, нали? Пак има насилие, това е важното, да. Та колективче. Да. Започнахме с сухотриене. Мисля, че съвсем подобаващо да завършим с сухотриене. Доста може още предполагам да си говорим за рацио, мисия и така нататък, обаче да си говорим вече смисля как гледам ви физиономите толкова дълго време, а по-още, че вие гледате моята от същата толкова. Това не е окей? Не е окей. А преслед си хората, които са стигнали до тук записи, вече си казали, тия хора са безнадежни, нали? Нищо, това е последният 10-ти епизод от поредицата ДНК. Точно така. За сега. Последния от първия сезон. Да. Пък ние нещо кахме за генезиса на ДНК, нали? Що па се решихме и това да го правим. В крайна сметка ни няма да влизаме там. Що пък да не кажа? Трябваше да... Що пък да... Ние горе-долу казахме това е ситуацията. Точно, да. Тук половината от нас, минимум, които сме, ако не и повече, култура ни е по-основния фокус. Да. Отколкото Никола, наука. Никола движи паяците и хубочетата. Трябваше ни Никола, който да ни ги разкаже тия неща. Да. Но пък ще се възползваме от него и ще го викнем в подкаст или в някое друго такова интервю. Да се възползваме от Никола. Ще се възползваме от Никола. Не се прави ти точно се възползваш от Никола. От години. Разбрахме, че ти си най-големия мошенник, тук измамник, само залъгваш някакви хора. Чувствам да се лично атакуван, не знам. Да, ние между другото те поканихме специално с тази идея, не защото ще ни разкажеш нещо интересно за Рацио.
Това е интервенция, Никола. Да, да, да. Така, така. И така. Ми, бих ви благодарил, като на всички други гости, че сте тук. Аз просто се радвам, че успяхме да си поговорим днес по тая тема. Супер. И 10 години са страшно дълго време, обаче Рацио, поне по мои наблюдения, се е разраснал толкова много. Да си пожелаем след 10 години още едно такова предание, в което ще кажем, сеща ли си този епизод на ДНК, в който говорихме някакви абсолютно глупости. Ама то ще го кажа след 10 минути това. Да? Няма да чакаме 10 години. Е, като излезе, просто ще има какво става. Така е, да, всеки път. Да, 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 да. Така че просто... Живи и здраве. Peace out. Супер. Проектът се осъществява с подкрепата на столична програма Култура. За да не пропускате нищо, което правим, последвайте ни в социалните мрежи, а ако искате да ни подкрепите, можете да направите това на patreon.com/ratio.bg.